Малко е странна светлината, защото тук има една лампа, но не съм светнал унази. Навънка все още е светло. Някакво е такова разкрачено положение между колко стана 5 без 15. Записвам и видеото за 13 глава, защото, както обясних в предишното, времето ни днес, нали, скъпи приятели, е лимитирано. Та преди да почне купона, 13 глава. Среща с злото. В известен смисъл е, нали, аз още в първото видео казах, че първата глава е най-важната, защото знам, че е най-подценяваната. Дори в момента ми прави впечатление, след като записах първите 5 видеа, просто за да видя как вървим като ритъм, пуснах информативно, нали, няма нужда тук да гледаме кухнята. Информативно за мен самия, просто една анкета в групата, разговори на тема астрология, и попитах всъщност кой, нали, до кое видео е стигнал, кое от 5 е гледал, просто информативно, за да се ориентирам и аз, да не би да изоставам с ритъма. Всъщност аз почти ги приключих видеята, така че мисля, че ритъма се получи добре. Та ми прави впечатление, да, че примерно второто видео беше повече гледано от първото, т.е. някой всъщност почва примерно от второ, а не от първо. Да, аз знам, че така се случва. Първата глава е подценена и затова настоявам, че всъщност е най-важната в книгата, защото съгласете се, ако сте гледали вече, нали, ако сте минали от първо до 12-то видео, всъщност колко пъти казах думата контекст. Някой ден, когато така наречения умен изкуствен интелект може да върши ето такава работа, да отговаря на такива въпроси, можем да го попитаме: вземи тези 10 часа видеосъдържание и кажи колко пъти Комаров е казал думата контекст. Да. Първата глава е мега важната, но 13-та глава в малко по-различен аспект също смятам, че е най-важната. Цялата книга представлява антропософски ориентирана, антропософски базирана астрология, т.е. дори да не го казвам изрично тук и там, казано е поне веднъж, нали, и то достатъчно ясно. Това е антропософски ориентирана астрология, така че голяма част от идеите, които са комуникирани през книгата, това е антропософия, това са идеи на Рудолф Штайнер. Но тук и там, нали, има не Штайнер, има Комаров, нали, има моето разбиране имплементирано в общия антропософски прочит, и примерно тази 13-та глава съдържа една такава моя идея. Аз не казвам, че тя е важна заради това, че идеята е моя. Тя е важна, дори идеята да не беше моя, но, нали, просто давам ви информация, че ето тази идея за разделението на културната епоха на 4 подепохи не съм го чел при друг автора, сам съм стигнал, нали, през годините до този извод. 13-та глава, втората написана на 15 ноември, преди точно 8 години. Тя е по-дълга от 12-та глава, не случайно. Заглавието Среща с злото. Тук заглавието си е повече от изчерпателно, с уточняващо подзаглавие Епохата на рибите и задачите на нашето време. Нали, дори само от подзаглавието човек би трябвало да си вземе като извод, че автора на книгата, нали, аз, не съм част от този лагер, който обяснява за някаква епоха на Водолея като настояща или даже наближаваща. Не и като настояща. В момента сме в епохата на рибите. И като астрологична, и като културна. Така, и след това има две изречения. Едно кратко, едно доста дълго. Мой стил. 3 изречения всъщност. Да, 3 са. Които уточняват заглавието. Да видим. За колективното пресичане на прага, подчертано с курсив. Ето, колективното пресичане на прага е нещо, което научаваме от Штайнер. Това е антропософска идея. Така, от средата на 19 век насам и за последствията за целия свят от неразпознаването на този факт. Пак подчертано с курсив. За колективното пресичане на прага от средата на 19 век насам и за последствията за целия свят от неразпознаването на този факт. Астрологичен прочит обаче правим, не чисто антропософски. И във второто изречение вече не е Штайнер, а сам аз.
конкретно по отношение на периодизация. Фокусът би трябвало да е върху настоящата епоха и изобщо върху задачите на настоящето. Излагах ви. Така, 4 изречения са, второто също, още сме Штайнер. Да. Фокусът би трябвало да е върху настоящата епоха и изобщо върху задачите на настоящето. Нали? Логично, смисъл, все още сме в 5 клас, рано ни е за 6 клас. Даже ние дори не сме близо до края на първия срок на 5 клас, защото от една културна епоха, която също е 2160 години, която в нашия случай е започнала в началото на 15 век, а ние сме в 21 век, при нас не са минали дори, в смисъл това половин хилядолетие, което е минало, то е даже половинката на половинката. Да кажем, че сме някъде към края на една трета от епохата. Епохата е млада. Какъв 6 клас? Смисъл, ние ти първа започваме 5 клас. Разгъването, третото изречение, което вече е от мен, да, това съм аз. Разгъването на текущата епоха на рибите през близнаци, приключила в средата на 20 век под епоха, през Дева, т.е. след близнаци следва една подепоха на Дева, в която се очаква в момента вече, т.е. в момента се случва преход от близнаци към Дева, не без проблеми, не без съпротива, естествено. След няколко века през Стрелец и накрая през Риби, с кулминация на целия процес около 36 век. Така, какво означава това за астрологията сега и за в бъдеще? Да, тъй като астрологията е част от колективното познание, част от колективния процес на развитие на човек и човечество. Според мен астрологията също се развива, говорихме го и това в други видеа. Ако епохата минава през тези 4 фази, близнаци, Дева, Стрелец, за да кулминира в Риби, това има ли някакво отношение към характера на астрологията за едни периоди от векове наред? Това е въпрос. Въпросите тук са от 85 до 91. 85 въпрос: защо развитието ни преминава през тези различни астрологични и културни епохи? Какъв е изобщо смисъла? Защо трябва да се занимаваме с тази материя? Защо в книга, която казва, че е въведение в астрология, защо, Владимире, не занимаваш с някакви теми, които не ни касаят нас лично? Защо изобщо трябва да ме интересуват мен лично някакви си астрологични, някакви си културни епохи? Освен това ти сам казваш, че епохата е 2000-летия и дори да я нацепим на 4 за подепохи, това пак е половин хилядолетие отгоре. Защо това трябва да ме интересува? Дай да говорим за моето слънчице, дай да говорим за моята луничка, дай да го видим, той е моя хороскоп, да видим там какво ми е, харизала съдбата. Дай да си говорим сериозно за астрология. Стига си не занимавам с тези глупости. Това не е настроение на един и двама човека. Знам. Но все пак, настоявам, че тези въпроси са важни и точно затова съм ги включил в книгата. Защо развитието ни преминава през тези различни астрологични и културни епохи? Тъй като аз съм отговорил самата книга и сега само задавам и въпросите, не преразказвам съдържанието, това го оставяме така. 86-ти въпрос: каква е всъщност темата, задачата, мисията или целта на настоящата, подчертано, епоха на рибите? Тук има една 231 бележка, която е: въпросът е във връзка с така наречените 7 мистерии на живота. Всяка една културна епоха има на фокус една от 7-те. Петата, която касае нашата епоха, е тайната на злото. Както и предишната епоха, когато се случи мистерията на Голгота, имаше за своя тема мистерията на смъртта. С другите 5 вероятно ще стане дума в следващи изложения. Да, другите 5 не са тема на книгата, не са тема и днес, 8 години по-късно, и ще им дойде и на тях времето. Но да, както четвъртата следатланска епоха, тази на Древна Гърция и на Рим, 8 век преди новата ера до 15 век, темата е смъртта и това може да си проследи дори и външно исторически, човек да е съгласен с една такава теза. Така нашата културна епоха, тази на рибите, от началото на 15 век, чак до 36 век, основната тема, и тя касае абсолютно всеки един човек лично, независимо дали той го знае или не,
Просто това, което е тема на епохата, е тема by default, тема по подразбиране за всяка една душа, която има инкарнация в хода на тази епоха. Темата на нашата епоха е срещата с злото. И е описано, нали, в главата. Но преди да е описано, нали, в началото на главата, аз все пак питам дали човек има предварително някаква информация. 87 въпрос. Ако имате идея или отговор на въпрос 8.6, смятате ли, че сме напреднали с тази задача цел? Нали, Щайнер, нали, всъщност не е Щайнер. От Щайнер реално аз знам за тези 7 задачи на всяка една културна епоха, но иначе това знание всъщност си е вече на хилядолетия, както и поначало, нали, тази окултна традиция не е Щайнер, който да е измислил, нали, всичко, което антропософията съдържа. В много отношения той просто потвърждава, нали, една традиция, че все още е валидна. Ето тези 7 мистерии, нали, 7-те тайни на всяка една културна епоха. То не идва директно от Щайнер, но и Щайнер говори за тях. Това, че нашата епоха на рибите, нали, основната задача е срещата и разпознаването с злото, с подготовка в едно по-далечно бъдеще, всъщност това зло да бъде преодоляно, да бъде изкупено, да бъде спасено. Нали, това е една голяма антропософска тема. Тя даже не е астрологична, тя е антропософска. Но това дори в смисъл, човек може да не го знае. Тоест да не знае, примерно, че е среща с злото. Окей, но в такъв случай, ако знае, че в момента сме в епоха на рибите, рибите с законен управител Юпитер, нали, Нептун го оставяме на страна, за Уран, Нептун и Плутон явно ще остане видеото за утре, нали, утре ще говоря, но както казах, видеото, което е от петъчните, то ще стане неделно, за Уран, Нептун и Плутон, той е по темите на 12 и 13 видео за епохата на Водолей и за епохата на Риби. Но не, Риби е една епоха, тя е една Юпитерова епоха. Бъдещата епоха на Водолей е една Сатурнова епоха. Тоест, дори да го няма Щайнер и антропософия, които да са ни казали това, или да ги няма старите автори, които също са го говорили, ето примерно един колега астролог, той знае, че епохата е Риби, знае, че с управител Юпитер, може, нали, както няколко пъти стана на въпрос, да вземем не цялата дъга от 30 градуса, да вземем додика темориите, които са по 2 градуса и половина. В момента би трябвало да сме в додика темория на Овен, додика не на Овен, а Овен, той е с управител Марс. Ами окей, добре, дори само от това, от Марс и от Юпитер, би трябвало да излезе някаква идея за какво правим всъщност, каква е задачата сега на настоящата епоха. За тези, които твърдят, че сме в една Сатурнова епоха, нали, една Водолеева епоха, само че те не твърдят, че сме в Сатурнова епоха, те твърдят, че сме в епоха на Уран, нали, защото Уран някакси Сатурн изобщо отива в кофата за буклук. Уран е не съуправител, а управител според тях на Водолей и т.е. ние сме вече в една уранова ураническа епоха. Съответно, нямам идея там вече в тази нова, нали, астрология, темата за додика, темориите, как изобщо, ако изобщо присъства, защото това е тема, която е релевантна само когато работим с класическите 7 сигнификатора. Но добре, дори да е само Уран, къде го вижда този Уран днес? И този Уран всъщност какви задачи дава на епохата? Или, нали, сега мога да допълня сам себе си, нали, тук примерно можех да имам и такъв въпрос. Някои хора може би смятат, че тези епохи, макар че ги има, т.е. те са съгласни, че има такова нещо като астрологични епохи, те примерно могат да смятат, че няма някаква, кой знае каква задача или цел епохата, просто тя се случва, различна е, тъй като, нали, точката на прецесията е в различен знак. Т.е. от епоха до епоха разлика има. Нали? Те с това може да са съгласни. Но примерно могат да казват, просто епохата е различна, вече сме Водолей. Има характеристика на Водолей, но няма кой знае каква, нали, програма, цел, задача, че да ни занимаваш сега, Владимире, нали, с едни такива глупости. Да, предполагам, че това също могат да го кажат. Да. Съответно, нали, за тях няма да е релевантен този 87-ми въпрос. Ако имате идея или отговор на въпрос 8.6,
нали, за каква е задачата. Казват, примерно, няма такава задача. Смятате ли, че сме напреднали с тази задача цел? Да. 88 въпрос. Тъй като една културна епоха е почти 22 века, около 2160 години, възможно ли е тя да е съставена от различни по тип, по-малки подепохи? Имате ли някакви мисли в тази насока? Нали, този въпрос, 88 е свързан с това третото изречение горе поясняващо, нали, тази моя идея за периодизацията на всяка една културна епоха. 89 въпрос. Има ли някаква връзка между Христос като агнец Божий и овен, Христос, агнец Божий и овен, подчертани от една страна, и между християнството и риби, нали, християнството и риби подчертани, християнството не само като религия, а като култура, като цивилизационен принцип, и риби от друга. Чета пак. 8-9. Има ли някаква връзка между Христос като агнец Божий и овен от една страна и между християнството не само като религия, а като култура, като цивилизационен принцип и риби от друга? И този въпрос, според мен, нали, пак излизаме извън чиста астрология, то си е в крайна сметка и история. При толкова много престъпления срещу човечеството, извършени и вършени в продължение на векове, сред тази прохождаща християнска цивилизация на по-старата и нова Европа, всичките уж в името Христово, нали, в името на Христос е вършено и продължават, нали, хора да вършат, какво ли не, наистина. Каква е връзката тук с рибите? Да, защото има една такава асоциация, че християнство, не Христос, а християнство, нали, като религия, е религия свързана с знака риби. И този 89-ти въпрос е зададен от 90-ти го допълва, всъщност първо ще прочета и 90-ти. Всичко това, Христос, християнство, всичко това е вече история или до тук сме гледали само детство, юношество и историята е далече от приключила. Тези 89-ти и 90-ти, да, могат да се броят, нали, общо взето като един въпрос и след това и финалния 91-ви пита и той по тази линия. Има, нали, едно, пак не говорим за малцинство, всъщност е споделено от доста хора мнение, че християнството е вече от смисъл приключена история, било каквото било, натворили, нали, християни каквото успели да натворят. Така ли, че в представата на повечето хора християнството се изчерпва с тези три големи секти: католицизъм, православие, протестанство и N на брой, сигурно вече са безчет, нали, по-малки християнски секти, нали, основните деноминации и така нататък. Общо взето външното християнство, ортодоксалното християнство, нали, това, което обикновено се разбира като кажем християнство, за много хора всъщност това е приключила история и тя си отива с епохата на рибите и идва Водолея. И Водолея вече не ни занимава с някакъв си Христос, с някакво си християнство, с някакви глупости, с някакви такива религии. Не, ние ще живеем в един много по-различен свят. Нали? Това е общо взето наратива на тази окултна пропаганда, за която споменах и в предишното видео. Така че тези въпроси са по тази линия. И 91-ви въпрос: как ще обличете мислите си по линия въпроси 8, 9 и 90, нали, за Христос и християнство и в крайна сметка къде са на финал или всъщност сме общо взето в началото, и какво означава това за самата астрология и за всеки неен ползвател днес и за в бъдеще. Астрологията не е религия. Нали, смисъл християнство и астрология, ако седят в едно изречение, ще е примерно, не знам, по линия история или някакъв такъв тип връзка. Но астрологията, нали, като клон на човешкото познание, тя не е религия. Астрологията е по-скоро, нали, т.е. ако говорим за наука и изкуство и религия, нали, триъгълника, астрологията има общо взето връзка с наука, не с религия. Астрологията не е религия. И въпреки това, тъй като религията и изкуството, нали, другите две части от триъгълника, той е равностранен триъгълник. И трите имат място в живота и всъщност трябва да присъстват и трите, защото когато едното е слабо или не присъства, просто
просто я няма основата. Въпреки че астрологията не е религия, в живота има и религия, и изкуство. И нали, ако кажете, ами не, религията не ме интересува, тук включвам също и атеизма, който към днешна дата всъщност е, може би, най-разпространеното, нали, модерно вероизповедание. Да не вярвате в Бог също е вяра. Сори. Но да, реално, т.е. при вас този ръб на триъгълника, нали, религията всъщност не е празен. Просто имате друг тип светоглед, атеистичен. Ако погледнем, нали, живота като цяло, дори астрологията да е общо взето наука, познание, тъй като в целокупния живот изкуство и религия присъстват, искаме пак да разберем, нали, ако ползваме астрологията за разбирането на живота, дали ако нещо по отношение там на религиозното светоусещане, светоглед или какво се случва в света по линия религия, ако е различно, дали по някакъв начин това касае астрологията. Съответно и нас като астролози. Това пита всъщност 91-и въпрос. И това са общо взето, нали, предпоследната група от 7 въпроса, и това, което следва всъщност е още една 14-та глава, където въпросите са 9, нали, 7 плюс 2, общо 100. Но тях ще ги разгледаме в последното 14-то видео. Технически, да, ето, 13 видеа готови. Днес 11-то вече е в YouTube канала. 5 часа. На време сме. 11-то видео вече е в YouTube канала. Сега ще кача последователно 12-то и 13-то. И всъщност след това, докато съседите празнуват, аз ще си слушам музичка. В момента съм на вълна не знам дали се чува, но е не знам, после ще видим на записа как излиза. Китайска музика. 2 дена. Нали, уча сега китайски. Да, съм на китайска вълна. Слагам слушалките, пускам си музичка и имам да разписвам таймап на 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8 видеа. Това е работа поне за 10 на часа. Добре, пожелайте ми успех. Аз пожелавам да се видим отново утре в последното 14 видео. Чао!